За последен път се връщаме, за да чуем отзивите от Габрово. С нас е наставника на домакините Тодор Киселичков. Господин Киселичков, лошо начало, т.е. добро начало за вашия отбор. Допуснахте отбрат, но успяхте да се върнете в срещата. Цялостното ви мнение за двубоя? Цялостното ми мнение е, че бяхме излезли с нагласа да спечелиме този матч. За съжаление, не можахме да го направим. И лично аз така много съм разочарован от това нещо. Отстъпихме в агресията в моменти, в които Добруджа имаше така лек превес в определена част от матча. Но все пак създадахме доста ситуации. Изключително аз съм убеден, че нашия отбор може да играе в футбол и от игрови ситуации ние създаваме доста положение на отборите. За съжаление, изтърваме много често. Това е нещо, което можем да решим мачовете много по-рано. И стара наша беда, която ние сами храним отборите и им създаваме и ги надигаме от нищото, да може да получаваме така, те да получават някакъв импулс, да си вкараме леки голове, с които да ни изравняват, да ни повеждат. Пак за мен е изключително два много леки гола. Отбора на Добруджа живна, отбора на Добруджа има добри футболисти. Вече тогава стана малко по-трудно за нас. Второто по време реагирахме добре, създадахме натиск, успяхме да изравним, но за съжаление не можахме да отбележим още един гол да победим. След като отбора ви остана с човек повече на терена, доволен ли сте от реакцията, която показаха вашите футболисти, за да натиснат още повече отбора на Добруджа? Аз съм доволен като реакция от самото второ по време, защото тогава малко се промени динамиката, малко се промени агресията, малко доближихме противника още повече, станахме така малко по-агресивни, почнахме да не губим така лесно единоборствата. И благодарение на това създадахме няколко ситуации и успяхме да изравниме. А оттам нататък, след като Добруджа остана с 10 човека, да, вече там имахме малко повече контрол върху топката, но пък отбор на Добруджа се прибра така малко по-дълбоко и разчиташе на контратаки. Беше трудно, въпреки че имахме така полуситуации, които можем да решим матча, но стана така малко по-трудно. Но да, реакцията беше нещо, което второто по време така беше малко по-отчетливо. Генерално не стартира по най-добрия начин сезона за Янтра. През последните седмици отбора не губи, отбора печели. Как успяхте да се справите с, сигурен съм, натрупалото се напрежение в хода на сезона? Вижте, няма никъде лесно. Най-важното е, че ние подходихме като колектив. Казахме си, че можем да променим нещата. Аз смея да твърдя, че началото беше като резултати наистина не е добро. Направихме две загуби и един равен. Но аз не мога да кажа, че отбора игра слабо в тия мачове. Добрата серия продължи като игра също в следващите три мача, които продължихме. Единствено днес не съм доволен от това, че не влязахме така агресивно, както искахме да влезнем ние в мача. Това е наша черта. Ние сме силни в това нещо. И не знам така защо, може би първото по време не мога да го така още не мога, нали, да си го обясня, ще го анализираме, ще го гледаме, но там е точно това, в което отстъпихме. Поверихме 1-0, трябваше малко по-квалитетно да хванем топката, да издържим, да бъдем агресивни, да продължим по същия начин, докато падне гол, а ние видимо леко отстъпихме инициативата и отборът така надолу се настани в нашата половина, откъдето дойдоха и проблемите. Благодаря, пожелавам ви успех. Мерси.